Еми аз, то при мен си беше винаги с мен тая хип-хоп култура, защото като малък бях, аз бях и тежко металяга, обаче много рап слушах покрай това. То все си е груба музика. То често се пресичат и ние да, бяхме така. И на китара свирих, а после обаче, защото и карах и скейт, и графити, драсках и кажи речи, то цялата култура си ме дърпаше на там. Потопил, да. Да. И... Значи зарибих се, за първи път няма забравя, на едни приятели на нашите ми подариха PlayStation 1 и ми дадаха игри за тоя PlayStation и играта, дето най-много играх, беше на тая, на Wu-Tang, Shaolin Style, те имаха игра. Обаче аз не знаех, че те наистина съществуват като... Също са герои от играта просто. Да. И нашите се возихме някъде из София тук и аз видях... имаше графити по една страна, имаше едно огромно лого на Wu-Tang и аз викам, това какво става, бе? И влязах в интернет, проучих и видях, че верно има. Почнах да ги слушам и те затова Wu-Tang до ден днешен много са ми любимци. Аз съм татуирано даже тук логото.